Българските учебни заведения имат нужда от определени функционални звена, които да стимулират децата и изобщо от учениците и учащите да развиват своето въображение, своята креативност и своята мисловна дейност. Затова смятам, че в българските учебни заведения има нужда от, може би, от нови функционални звена, които да се присъединят към цялостната композиция на съществуващите такива пространства. Как да се подобри връзката между ландшафтната архитектура и централните градски части? Тази връзка би могла да се подобри чрез един единствен начин, чрез растителността. Това е живата материя, това е зеленият строителен елемент, от който ние не можем да избягаме. При тези промени, при тази урбанизация в последните, може би 50 до 70 години, със сигурност има нужда от изграждане на по-добра връзка между зелената система и централните градски пространства. Има ли положително развитие относно планиране, ремонти и реконструкции от страна на общините? Смятам, че има положително развитие, но това не означава, че процесът на развитие не трябва да спира до тук. Разбира се, трябва да се развива все повече, защото това са процеси, които подобряват средата, в която ние живеем, в която ние сме израснали и продължаваме да живеем. Така че смятам, че има нужда. И последно, Архинова проведе своето 10-то юбилейно издание. Смятате ли, че конкурсът е полезен за бранша и бихте ли добавили или променили нещо? Смятам за архитектури награди Архинова, че тази стълбична група, която е техния елемент, графичен елемент, със сигурност е заслужен, защото те са на върха на тази стълбица на архитектурните конкурси в България.